въпроси към Световния боксов съвет. Господин Николов ще ви каже думите на господин Кралев относно случилото се на 15 ноември в Хамбург. Уважаеми приятели на бокса, за мен е изключително важно да ви прочета писмото на министър Красен Кралев от господин Когат Пулев. Република България, Министерство на младежта и спорта. Скъпи Когат, изключително съм впечатлен и развълнуван от мъжеството, професионализма и силата на българския дух, който прояви в матча за световната титла в свръхтежка категория. С волята си за победа ти докосна всички българи, които те подкрепяха с цялата си енергия, не само в залата, но и тук в България, и показа достойно на света, че страната ни има своите големи спортисти, готови да защитават спортната и слава до край. Всички ние преживяхме заедно с теб твоя път до този матч. И сме ти изключително благодарни за това, че накара нашата нация да се чувства обединена в желанието си да стигнеш до световния връх, професионалния бокс. За пореден път ти демонстрира своето родолюбие и доказва, че за теб България стои над всичко. Убеден съм, че ще продължиш напред, все така борен и уверен в своите възможности. Вярвам, че ще дойде моментът, в който твоят труд и преданост към бокса ще се увенчаят с успех и ще постигнеш своите цели. Красен Кралев, министър на младежта и спорта, Когат, гордея се с теб. Благодаря ви, Когат. Колеги, Когат Пулев не успя да се завърне в България с пояса на световен шампион по бокс в тежка категория, но той направи повече от това. Накара ни да се гордеем и доказа нагледно, че българският клуб и спортната чест не се продават и не могат да бъдат пречупени на ринги. Направи така, че в наши дни, когато живеем в общество с все по-съмнителни ценности, думи като патриотизъм и патриот все още звучат гордо. Това за мен е чест и удоволствие да дам думата на Когат Пулев. Благодаря на всички журналисти, благодаря, че дойдохте. Искам да благодаря на министър Кралев за хубавите думи и за уважението, което ми гласува. Да благодарим на световната шампионка и да честитим на световната титла. Към жените, нали, радваме се, че и в бокса има така шампионка от женски пол, което мисля, че не само Станка, ето е един добър пример и за бокс. Станимира Петрова, честито на шампионката и да ни радва с още успех. Обещах ви тази пресконференция. Тук сме и аз и брат ми, да ви говорим на всичките въпроси, защото доста време така се говореше и така се наслушах горе-долу седмица, 10 дена, се наслушах на какви или не изказвания от всякакви хора, което няма лошо. Хубаво е, че се говори за бокс, защото бокс е един мъжки спорт, който възпитава много качество в човека. И ще се радвам, когато има повече българи, а и най-ще се радвам, ако след мен има още шампиони на професионалния ринг, още по-добре. Тук съм да отговоря на вашите всички въпроси. Доста и глупости си изговориха през тези 10 дена. И то от хора, които, нали, повечето хора, българи, обикновения човек, нормално говорят, хората не разбират, но ми направи впечатление, че се изказват така хора, които имат, които са журналисти, смисъл, хора, които имат сериозни предавания, компетентни са в темата бокс, нали, което малко така странно. Аз съм вече с брат ми сме около 20 и няколко години в бокса и мога да кажа, че боксът ми е станал като втора природа на брат ми също. Както детето става и почва да ходи, така и ние със събуждането може да пускаме удари и да се боксираме. И такова едно некомпетентно мнение от хора, които, нали, все пак имат някаква аудитория и носят някаква отговорност към България, към хората, към обществото на България. Мисля, че да се изказват по този злобен начин и
начин, по който не им отива, мисля, че не е редно. Но въпреки всичко, ние сме тук да говорим на вашите въпроси и аз си пратих, защото той беше през цялото време до мене. Той беше човек, който единствен допуснаха до мене, защото световният шампион Владимир Кличко и компания КБ не допуснаха много неща ни ограничиха максимално, но брат ми все пак беше човек, който успяхме да вкараме и да бъде до мен през цялото време, за което му благодаря на него. Още един път ще благодаря на хората, които бяха в залата, за уникалната атмосфера, която направиха. Както вече казах, доказахме нещо много по-важно от бокса. Доказахме, че българите могат да бъдат единни, може да бъдем задружни и смея да твърда, че бяхме много по-задружни от всеки един народ в този момент. За съжаление, не можах да победа, което го давам така на... Може би съм прекалено млад. Прекалено млад не съм, но може би съм неопитен все още. Най-важното е за мен, че от този матч, въпреки загубата ми, аз натрупах много опит, въпреки тези 5 рунда, които имах възможност да изиграя срещу световния шампион. Аз натрупах доста опит, който опит ще ми е необходим за напред. Чувствам се още по-силен, възстановен съм напълно. Тия спекулации, че в болницата, счупени скули и така нататък, както виждате, няма такова нещо. Ако някой си е мислил, че има, значи съм абсолютен Батман или съм Супермен, за да се възстановя толкова бързо. Това мога да кажа аз. Очаквам вашите въпроси. Брат ми, ако иска нещо да ни допълни като увод, така. Първо бих искал да кажа здравейте на всички от мое име. Както брат ми вече каза, съм тук като човек, който е бил плътно до него, съм видял много от нещата, които се случиха там. И също за това, защото бях възпрепятстван да се върна в същия поле заедно с брат ми, независимо от негативния резултат за нас. Причината да не се върна в същия поле беше това, че остана приоритетно ми кажи в Германия. Тук сме пред вас, застанали сме, ако имате въпроси. Нека все пак дадем думата и господин Маев, преди да започнем журналистическите въпроси, които ще бъдат сигурно много. Благодаря на всички, че сте дошли. Ich war ja auch kurz mal in der Halle, ich habe ihn den ganzen Abend und ich muss sagen, die Bulgaren, die in der Halle waren, haben eine ganz tolle Atmosphäre und sein Gegner, der Herr Klitschko, hatte wirklich ein Heimspiel, das war, als wenn er in Bulgarien geboxt hätte. Zusammen mit den Leistungen von Kuprat war das ein tolles Zeugnis, was Bulgarien dargelegt hat. Und wir sind wirklich stolz auf Kuprat und auf die bulgarischen Fans, dass wir ihn auf diesem Weg begleitet haben. Leider ist es nicht von Erfolg gekrönt gewesen, aber ich glaube, dass Kuprat noch eine große Zukunft haben wird. Im Boxen und natürlich auch später dann noch außerhalb des Rings.